стартира след около 7-8 минути на Арена Арда, започвайки с стартовия състав на домакините. Това, на което залага наставника Александър Тунчев, немалко промени, които прави предводителя на кърджалийци, цели 5. Къде поставяш ти акцента в този стартов състав и въобще какво очакваш от домакините? Ами, очаквам, както аз, така и всички, които симпатизират на отбора на Арда, нали, корена промяна в поведението. Не случайно се правят тези 5 промени. Казахте и в началото на студиото, нали, че трябва да има някаква стресова ситуация. Естествено с карване на нови играчи в стартовия състав, при всички положения, така Александър Тунчев се надява това да се отрази положително на отбора, да се вкара импулс в отбора, защото лично мое мнение е, че това липсва на футболистите на Арда. Като качество на играчите не може да твърдиме, че отговаря на постигнатите резултати в последно време. Черно море на прага на една победа, която може да ознаменува най-добрата серия на тима в хода на един сезон, що се отнася до постигнати победи при визити 7 към момента за моряците. Хората, които ще търсят 8-та, са следните 11, без Живко Атанасов, без Васил Панайотов, без Светомир Панов. Отново ротация на върха на нападението на моряците. Накратко, моля те, какво да очакваме от гостите? Ами, ротациите тук са продиктувани от наказания, контузии и така нататък. Завръща се, естествено, Стефан Велев. Най-лошото е за Черно море, че излизат двама основни футболисти на невралгични позиции, централен защитник и дефанзивен и разиграващ полузащитник, който е барометъра за отбора на Черно море, визиран Васко Панайотов, и в двете фази на игра. Естествено, Черно море няма да бягат от своя стил, изключително компактни в защита, разчитащи, добре използващи празните пространства, които със сигурност ще ги има, и естествено индивидуална класа в предни позиции, така може да наклони везните в тяхна полза. И най-важното, спокойствието, с което го правят. Дано да повторят двата отбора в Кърджали поне отчасти резултатността от Варна, с която стартирахме. 5 промени за домакините, 4 за гостите. Победа за Арда ще замеси тима все по-отчетливо в битката за 7-то място. Дори и точката ще бъде важна за моряците, които посредством нея могат да капарират мястото си в топ 6. Коментара за вас е на колегата Иван Бадев. Насочваме се към Кърджали.